Пожарите са един от големите проблеми, пред които е изправена регионална дирекция по горите Благоевград. Това стана ясно на дадената пресконференция в града по повод седмицата на гората от 4 април до 10 април, която се провежда всяка година. На нея участие взеха инженер Иван Гергов, директор на регионална дирекция по горите Благоевград, и доктор инженер Георги Гогушев, заместник директор на регионална дирекция Благоевград. По думите на инженер Иван Гергов, въпреки опожарените площи гори, тяхното залесяване е една от главните задачи на дирекцията. Само за сравнение, площите, които са залесени през изминалата година, са над два пъти повече от площите залесени през 2014 година. Предвижданията за тази година са да бъдат залесени над тези площи още 30% допълнително. Друг фактор, който може да се отчете като проблем за горите, това са неблагоприятните климатични условия, каквото е обилният снеговалеж. Той може да нанесе големи щети на територията им, което да доведе до счупване на короните на дърветата. И да се намери съчетанието между тези две неща, ползването на дървесина от горите и запазването на горите като среда за живот на хората, като среда за развитие на туризъм, за рекреацията, за осигуряване на водохранните и защитните функции, е изключително сложно. На вниманието на жителите и гостите на Благоевград бе и изложба, разположена в сградата на Регионална дирекция по горите Благоевград.